като служител на Булмаркет, респективно Олеопротеин, се занимавам с екологията, по-точно с отпадните води. Нашите води се пречистват 100%. Ние можем чрез пречиствателната станция да дадем пример как се пречистват води и как чистите води влизат в Дунава. Ние развихме няколко процеса, няколко производствени участъка за производство на биогорива от отпадни продукти. На практика с производство на този продукт ние спестяваме двойно повече емисии въглероден диоксид прямо конвенционалните биогорива. За следващите няколко години компанията ни възнамерява да продължи инвестиции в зелено производство и да продължи инвестициите си в развитие на мрежа за разпространение на втечнен природен газ, така наречените LNG станции. Считаме го за високо перспективна инициатива.